емоциите ми подсказват, ти шибне един шамар, обаче аз се контролирам, разбираш? И това изисква огромни усилия от мен. Вие не сте добре психически, бе. Трябва да идете на невролог, на психолог. Значи, телефона ми е на самолетен режим и пак ми звънат. Как става тази работа? Мамичката ви в гроба, да ма гледате, педарачета, където ми звъните. Ти тук какво сте се маскирали днес на Хелуин? Ами всъщност днес не съм се маскирала, така ще ходя по принцип. Гледай, ето и се казва хубав мъж. Виждате ли го? Красота! Какъв красив мъж не сте виждали в живота си? Гледай го. Гледате ли? На той мой да кажа красив мъж. Винаги се събирайте с хора, които имат проблеми. Значи тия хора никога не остават без алкохол. Никога един човек, който има проблеми, не остава без алкохол. Може да няма хляб на масата, обаче ракийка има. Църковните мишки. Иначе много знаем. Виж колко е спокойно сега. Сега тук си правиме кефа. 400 и колко човека. Ами аз имам колеги, обаче и големи педараси има колеги. Специално за колегите го казвам. Ко ми пишеш ти на моя хуй? Мене ма боли ку... Аз вече съм възрастен човек. На 57-8 години съм вече. Аз обичам някой да ме използва, обаче да знае как. Ама един път като го набарам и повече няма как да ме използва. И после му тръгва живота назад. Защото аз ги издигам, много ги издигам. Нагоре, нагоре, нагоре и изведнъж ги свалям долу. И край.